Здравейте с интервюто. Един днешен пост в интернет привлече вниманието ни, а именно мнение на журналиста от 24 часа Слави Ангелов по повод гибелта на футболния треньор Ферарио Спасов и личността на шофьора, причинил катастрофата. Ще цитирам малка част от този пост. Но най-важният въпрос е откъде този 24-годишен шофьор с книжка от 16 месеца има пари за такава кола, при положение, че най-вероятно е безработен. Казват, че е бил в мафията с алоизмамите, той и цялата му фамилия. От дълги години. Все по-богати и все по-безнаказани. И тук вече виждаме за пореден път как държавата я няма, защото ще разберем, че живеем в нормална България, когато полицията, данъчните, прокуратурата много преди фаталния инцидент са си задали въпроса откъде са парите на този домашен любимец и цялото му семейство. Направили са разследване, доказали са несъответствието между доходите му и начина им на живот и са им отнели всичко. Слави Ангелов е наш гост тази вечер. Ще ви възразят, че има и по-далеч бедни шофьори с по-евтини коли, които правят същите трагични неща по пътищата. За какво говорите? За чувството на за ненаказуемост? За какво? Значи, първо аз искам да кажа, че малко се съмнявам в смисъла на това да бъда тук тази вечер. Защото се страхувам, че в тези 10 минути, които имаме, ние просто ще произведем един 692 епизод. На един стар разговор. На този много вече дълъг сериал с много сезони. В България няма правосъдие и става все по-страшно. Сега причините са различни, всеки един такъв, т.е. са съвкупност от много проблеми и всеки един такъв случай ни дава повод да ги видим един по един. Значи от една страна, тук в този случай имаме един прокурор, който решава да освободи този човек преди да са изтекли дори тези 24 часа от първоначалното задържане. От една страна, тук е добре да кажем, че ареста не трябва да бъде наказание. Ареста е само средство разследването да свърши своята работа. Но това е в една нормална държава. А България не е нормална държава. Защо? И в България много често единственото наказание остава този арест, от който сега тук ние бяхме лишени. Второ, този човек го освобождава и не му взима книжката. Не му отнема дори временно книжката. И се появяват едни постове в интернет, за които се твърди, че са написани от този човек, който уби Ферарио Спасов, че спокойно Мерцедеса е мой, той в момента се ремонтира, но аз дори ще си взема и по-новия модел и ще видите какво ще стане пак по улиците. Сега, не е редно от моя страна към вас да идва въпроса защо. Но какво е обяснението на един дългогодишен журналист, който се занимава с това? Къде се къса нишката? Какво не правим? Сега, не мога да си представя, че това е поредният всесилен човек, който е умотал, грубо казано, всичко около себе си, платил е на когото трябва и всичко е потъвало дълго време. Значи, тук има няколко неща. Първо, ние знаем, че държавата е в кома. Държавата отсъства. Защото ако имаше държава, както написах своя пост, ако имаше държава, това нещо просто нямаше да се случи. Ние във всеки един такъв случай, тук се чудиме защо е пуснат по-рано и му отнета книжката. В другия случай се чудихме защо съдията пуска този насилник, който обезобразил това момиче. Правилно ли е това нещо? Ама и единият и другият казват, хора, така пише в закона. Наказателния кодекс или в случая друг закон. Аз само го прилагам. Значи, тук има няколко проблема. Първо, първият огромен проблем е това, че в България няма добре работещи закони. И това не е някакво мое велико откритие, защото тези 34 години преход го показва това нещо. След като се случват тия неща по пътищата, значи ние нямаме закони. Ние не разполагаме, за съжаление, с достатъчно качествени народни представители, които да напишат добри закони. Ние, за съжаление, разполагаме с много некачествени народни представители, защото в малкото в случаи, в които те правят някакви закони в този сектор, за който говорим, много често те не само не подобряват обстановката, ами те влошават. Това от една страна. От друга страна, очевидно е, че ние нямаме изпълнителна власт в лицето на МВР, прокуратура и съд, ако щете, които да има достатъчно решителност и воля да прилагат тези закони, защото ние виждаме, че при всеки случай те се прилагат по различен начин. Това значи, че все едно няма някакви стандарти тук. На времето, когато COVID-а вилнееше, беше много популярно да се обяснява как медиците имат един план за действие,
при всеки случай, който идва в болница. Значи това нещо очевидно го няма, защото служител от МВР постъпва по един начин, прокурор може да постъпи по този начин. Оставаме с впечатлението, че просто в България няма правила. И големия проблем е всъщност, че тази огромна безнаказаност, която се натрупва в годините, тя генерира още много-много престъпност, тъй като много хора виждат, че така или иначе няма наказание. Това създава едни гангстерски модели на поведение, които младите хора ги копират в момента и това е много модерно. Тоест да дигне с 260 км Те виждат, че някакъв прост човек, който за тях е готин човек, го прави това нещо и това няма никакъв проблем. Момичетата го харесват, значи той ще го направи това нещо. Значи когато МВР и прокуратурата, въобще целият държавен апарат започна да се движи не след събитията, както се случва това в момента. Тук сега става някакъв инцидент, независимо какъв е той. И ние говорим за него само, защото става въпрос за една много известна фигура, каквато е този треньор Ферари Оспасов. Така е. В другите случаи има много такива, които... Те са просто част от статистиката. Те влизат просто в статистиката. Така че това, което трябва да се направи в момента е, както по пътищата очевидно има война, значи тя е причина на цялата тази безнаказаност, на невъзможността държавата да наказва бързо тези хора, трябва да се води също толкова жестока война срещу тях. Ето сега почнаха да се приемат някакви закони. Има някъде около стотина коли отнети вече. Приеха се някакви електронни фишове, с които хората се уведомяват по-бързо, нарушителите. Обаче, за съжаление, събираемостта на глобите отново е около 50%. Да. Тоест, тези закони все още не работят. Значи, докато този човек не го заболи, няма как той да внимава така, както като мине кулата Промахон и стъпи на гръцка територия. И има и още нещо. В поста си вие казвате за това, че... Откъде този млад човек има такива финанси? На тези години той сменя кола след кола, кола след кола, пък данъчните не знаят каква заплата получава той на базата, на която е купувал всички тези неща. Значи, какво се е случило около него? Аз лично допускам, че този човек, ако се направи една проверка, ще се окаже, че е безработен. Има много публикации в интернет, които са свързани с хора, които живеят там в Лясковец и те твърдят, че той фамилията му е от тези големи кланове, които се занимават с телефонни измами. Това е, може би, най... Как да кажа... Къде? В България или в чужбина? В България и в чужбина. Това е, може би, най-гнусното престъпление, защото това е един много гаден начин на ни възрастни хора, да им вземеш спестяванията. И в България няма такива сериозни успехи срещу тези хора. Ние виждаме големи успехи, когато те отират примерно да го правят това нещо в Гърция. И миналата седмица си спомням или по-миналата, четох за някаква такава група българска, която в Гърция е получила присъди. Да. Значи просто липсата на правосъдие създава това усещане на безнаказаност и генерира тези гангстерски чалга модели, които в момента са така изключително популярни в България. И докато закона не започне така с пълна сила да се прилага към тези хора, да го заболи веднага, щом това се случва, това нещо няма да се промени. Слави Ангелов, 24 часа. Благодаря за вашия коментар. Още една част от един много, много, много стар разговор. Лека вечер на всички. До утре.